Тук е прохода. Голям величествен проход. От изток на запад. Да. Да намали малко. Това е входа. Входа отгоре. Плоча голяма, която го затваря. И царския профил в края. Виждате ли го? Как е оформен тук. Ето е короната отгоре. Леко назъбена. Отгоре се вижда малко по-добре. Това е царския профил. Като цяло. Тук е като зала. Като купола на православните храмове. Както е. По тия скали. Ето го царския профил. Виждате ли го царя? Главата, короната и фигурата. Да. Ето е залата тук вътре. А на обратна страна се вижда колобарския профил на жреца. На самия цар. Ето го. Царския профил. Някой взял да драска винага пустините. Затова не се казва. Тия светилища, защото винага почват да сират тук. С извинение на думата. Мико, Николинка. Как е Николинка се е маркирала винага тук за хилядолетията? Някъде се е надписала тук. Идва да се снимат само и така разварят светилищата без да се осъзнаят. Как беше коловарския профил тук. Този е царски. Множество ямки по стената. Короната горе с главата на царя. Или наобратно. Някак си не мога сега да се произведе. Как беше ъгъла, забравил съм. И тук се излиза от прохода и наляво се завива към надписа УВХИКС. Надясно се ще се качим горе. Ще се качиме на самото светилище. Нощно време не се остава на това светилище. Дневно време зима, нощно зима, дневно дава. Ние сега му оставихме Даро, за да не зима от нас. Как беше този жрец нещо? Това е величественият проход. Е там пак вода от някъде. Малко избива. Тук през царския профил. Да. Там долу е надписа. Допадналото дърво. Над него е. Силует горе главата с шапката, а да, майче това беше, ето е тук шапката е остра, заострена, заострената шапка, виждате ли, цялата фигура горе с главата гледа надясно, горе острата шапка, колобарската, те са носили такива шаманите колобри, остри шапки, да, това е. Колобара.
И сега отгоре пак ще имаме кадри.